Уважаеми господин председател, хубаво, че седи до вас госпожа Караянчева, за да сподели с вас, че и в други случаи, когато имало предложение за прекратяване на изказванията, имало списък от двама-трима, които е трябвало да се доизкажат, тя е разрешавала това да се изказва, тези изказвания да бъдат направени. Вие не знам защо решихте, че диктатурата, по начин, която се въвежда в държавата, трябва да въведете и в Народното събрание и чрез прекратяване на изказванията да затворите устата на опозицията, за да не може българският народ да чуе какво предлагаме. Ми вие по този начин утре, използвайки буквата на правилника, след всяко изказване, което ние направиме или вие направите, може да излезе някой да каже прекратете изказванията и да ги прекратите. Ако така сте тръгнали да приемате бюджетите в държавата, ако това е начина, по който мислите да управлявате от тук нататъка, ако така ще водите заседанията в Народното събрание, не се чудвайте, защо хората не ви обичат. И не се очудвайте, защо утре, когато ние като опозиция решим, че не трябва да бъдем тук или предприемем други по-активни мерки, примерно да станем тук пред трибуната и не ви допускаме. Добре, до изказване. Господин Ренеков, моля. Имам още 48 секунди и говоря към вас. Ама говорете към мен. Да, говоря към вас. Това всичко, което го казах, се обръща към вас. Да не се очудвате, че по начина, по който водите, ние също можем да предприемем активни опозиционни мерки, да ви блокираме трибуната и пък да не ви пускаме вас да се изказвате. Така че, не се смейте. Не се смейте, защото може да го направим. И затова ви моля, върнете господин председател темата, дайте на тези 3-4 човека да се изкажат, не ни карайте да стигаме до ексцесии. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Ерменков.